Това е трето. Правиме едно хубаво клипче за най-добрия брокер, работохолик, деската. От антрето в дясно се влиза в хола. Срещу нас е дивана. В ляво е трапезарията. Още по-вляво е кухнята. И като направим пълно кръг, че се вижда къде се намира телевизора срещу дивана и там е коридора. Сега ще ви покажа и гледката, която е през тераста. Има детска площадка, това е зала Триадица. Зад нея на около 100 метра е Южния парк. Има красиви борове. Апартаментът е топличък. Сега ще ви заведа и в спалните. Тук има едно помещение, което може да се ползва. Бойлера е там. Това е едната баня. Срещу нея е спалнята едната, която е с тераска. И сега ще се разходим до другата спалня. Голям гардероб, може да бъде преместен на много места. В момента така е сложен. И това е другата баня. Деска, това е за теб и приключваме.